На 12.12.2024 г. Постоянна комисия бюджет и финанси проведе заседание, на което беше разгледан докладна с входящ номер ОС 3-280 скоби 1 от 11.12.2024 г. в Стойчо Банев, кмет на община Банско, относно подпомагане на филиал за спешна медицинска помощ град Банско. След проведени разисквания се пристъпи към гласуване с за 3 гласа, против 0, въздържал се 0. Комисията предлага на Общински съвет да приеме следното решение. На основание член 21 алинея 1 точка 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация във връзка с докладна с входящ номер, описан от Стойчо Баневски, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши: първо, дава съгласие за отпускане на месечна помощ в размер на 400 лева за период от една година, считано от 1.11.2024 г. на Кирил Дръндаров за работата му като лекар в филиал за спешна медицинска помощ град Банско. Второ, средствата да се отпуснат при поемане на ангажимент от Кирил Дръндаров за работата му в филиал за спешна медицинска помощ град Банско за срок не по-малко от една година. Трето, сумата да бъде осигурена от средствата в параграф обезщетения и помощи по решение на Общински съвет в бюджета на община Банско, съответно за 2024 и 2025 година. Благодаря. Колеги, това е част от стратегията на община Банско за привличане на млади кадри, специалисти в здравеопазването. Въпроси? Преминаваме към гласуване. Александър Мацурев, Георги Главчев, Димитър Русков за, Димитър Юлев, Елена Караджова, Иван Драгосинов, за, Иван Баряков, Кадри Тотала, Катерина Цигорина, Костадин Мутачиев, Костадин Юнчов, Елена Касапинова, Петър Галчев, Петър Сакарев, Петър Друнчилов, Юсин Каран, 13 за, приема се. Благодаря, господин Драгозинов. Господин Главчев, заповядайте. Следваща точка. 12-та. Добър ден. Честит празник и наш ден. Честит празник на колегата рожденник. Уважаеми колеги, господин председател, господин кмете, господа заместник кметове, на 12.12.24 Постоянната комисия по ТСО Общинска собственост, земеделие и гори проведе заседание, което беше разгледан докладна с входящ номер ОС-01-233 от 5.12.24 г. Стойчо Банев, кмет на община Банско, относно възстановяване на земи по реда на член 45Ж на наследници на Асен Гаджанов. С 3 гласа за предлагаме следния проект за решение. На основание член 21 алинея 1 точка 8 от ЗМСМА, параграф 27 алинея 2 точка 1 от преходните и заключителни разпоредби на Закона за изменение и допълнение на Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, член 45Ж алинея 2 от правилника за прилагане на Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, параграф 14 алинея 1 от преходните и заключителни разпоредби на Закона за изменение и допълнение на Закона за опазване на земеделските земи във връзка с постъпило искане с входящ номер, описан от Общинска служба по земеделие Банско по реда на член 45Ж и докладна записка, описана от Стойчо Банев, кмет на община Банско. Общински съвет Банско реши: предоставя на Общинска служба по земеделие Банско за постановяване на решение за възстановяване право на собственост на наследници на Асен Иванов Гаджанов във връзка с решение номер, описан на Общинска служба по земеделие и гори Банско за възстановяване на правото на собственост на земи в съществуващи или възстановими стари реални граници на следния имот Общинския поземлен фонд, а именно проектен имот с идентификатор, описан местност Гладно поле, площ 2300 квадратни метра, земи по член 19, съответстващ на нива с площ от 2 декара, местност Костурка, землище на село Обидин. Второ, проектен имот с идентификатор, описан местност Свети Илия, площ 1232 квадратни метра, земи по член 19, съответстващ на нива с площ от 1 декар, местност Петров Рид, землище на село Обидин. Трето, проектен имот с идентификатор, описан местност
Гьочевото, площ 1300 квадратни метра, земи по член 19, съответстващ на нива с площ от 1 декар, местност Орела, землище на село Обидин. Четвърто, проектен имот с идентификатор описан, местност Голяма ливада, площ 700 квадратни метра, земи по член 19, съответстващ на ливада с площ от 500 квадратни метра, местност Карантията, землище на село Обидин. Пето, проектен имот с идентификатор описан, местност Голяма ливада, площ 550 квадратни метра, земи по член 19, съответстващ на ливада с площ от 400 квадратни метра, местност Киселицата, землище на село Обидин, проектен имот с идентификатор описан с площ 550 квадратни метра, земи по член 19, съответстващ ливада с площ от 400 квадратни метра, местност Голяма ливада, землище на село Обидин. 7. Проектен имот с идентификатор описан, местност Чуката, площ 320 квадратни метра, земи по член 19, съответстващ на ливада с площ от 200 квадратни метра, местност Костено, землище на село Обидин. Проектен имот с идентификатор описан, местност Гладно поле, площ 1200 квадратни метра, земи по член 19, съответстващ на ливада с площ 1 декар, местност Косторака, землище на село Обидин. Проектен имот с идентификатор описан, местност Гладно поле, площ 1200 квадратни метра, земи по член 19, съответстващ на ливада с площ 1 декар, местност Орта, Барун, землище на село Обидин. Проектен имот с идентификатор описан, местност Гладно поле, площ 1250 квадратни метра, земи по член 19, съответстващ на ливада с площ 1 декар, местност Сивото, землище на село Обидин. Проектен имот с идентификатор описан, местност Гладно поле, площ 1300 квадратни метра, земи по член 19, съответстващ на нива с площ от 1 декар, местност Еренското, землище село Обиден, поземлен имот с идентификатор описан, местност Драшан, площ 500 квадратни метра, като земи по член 19, съответстващ на нива с площ 1 декар, местност Пупова Череша, землище на село Обиден, община Банско. Благодаря, господин Главчев. Колеги, преминаваме към гласуване. Александър Мацурев, Георги Главчев, За. Димитър Русков за, Елена Караджова, Иван Дъргосинов, Иван Баряков, Кадрит Тотала, Катерина Цигорина, Костадин Мотавчиев, Костадин Юнчов, Милена Касапинова, Петър Галчев, Петър Сакарев, Петър Друнчилов, Юсин Каран. 14 за, приема се. Следваща 14 точка, заповядайте. Колеги, на 12.12.24 постоянната комисия по ТЕС Общинска собственост земеделие и гори проведе заседание, което беше разгледано да поднася входящ номер ОС-01-236 от 5.12.24 година от Стойчо Банев, кмет на община Банско, относно възстановяване земи по реда на член 45Ж, наследници Димитър Николчин с 3 гласа за. Предлагаме следния проект за решение. На основание член 21 алинея 1 точка 8 от ЗМСМА, параграф 27 алинея 2 точка 1 от преходните и заключителни разпоредби на Закона за изменение и допълнение на Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, член 45Ж алинея 2 от правилника за прилагане на Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, параграф 14 алинея 1 от преходните и заключителни разпоредби на Закона за изменение и допълнение на Закона за опазване на земеделските земи, във връзка с постъпило искане с входящ номер 3324-3727 от 16.10.24 година от Общинска служба по земеделие Банско по реда на член 45Ж и докладна с входящ номер описан от Стойчо Баневски, кмет на община Банско. Общински съвет Банско реши предоставяне на Общинска служба по земеделие Банско за постановяване на решение за възстановяване право на собственост на наследници на Димитър Василев Николчин във връзка с решение номер описано на Общинска служба по земеделие гори Банско за възстановяване на правото на собственост на земи в съществуващи или възстановими стари реални граници на следния имот от Общинския поземлен фонд, а именно проектен имот с идентификатор описан по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско, община Банско, местност Котечкото, площ 2000 квадратни метра, трайно предназначение на територията земеделска, начин на трайно ползване пасище, съгласно изготвена скица проект номер описан от служба по геодезия, картография, кадастър, град Благоевград, образуван от поземлен имот с идентификатор описан по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско, площ 2257 квадратни метра, трайно предназначение на територията земеделска, начин на трайно ползване пасище, предоставяне на община Банско като земи по член 19,
актуван с акт за публична общинска собственост описан, съответстващ на нива с площ от 2 декара, местно в Котечкото, землище на град Банско, община Банско, заявен с пореден номер по решение номер 724Б от 27.12.2004 година на Общинска служба по земеделие гори град Банско. Благодаря, господин Главчев. Колеги? Няма въпроси. Преминаваме към гласуване. Александър Мацурев, Георги Главчев, За. Димитър Русков за, Елена Караджова, Иван Драгосинов, Иван Баряков, Кадри Тотала, Катерина Цигорина, Костадин Мотавчиев, Костадин Юнчов, Милена Касапинова, Петър Сакарев, Петър Друнчилов, Юсин Каран. 14 за. Приема се. Следваща точка. Уважаеми колеги, на 12.12.24 Постоянната комисия по ТС Общинска собственост земеделие и гори проведе заседание, което беше разгледано да поднася входящ номер ОС-01-239 от 10.12.24 година Стойчо Банев, кмет на община Банско, относно определение на имотите частна общинска собственост, подлежащи на застраховане. С 3 гласа за предлагаме следното решение. На основание член 21 алинея 1 т. 8 от ЗМСМА, връзка с член 9 алинея 2 от Закона за общинската собственост, член 8 алинея 2 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество на община Банско и доклада с входящ номер, описан от Стойчо Банев, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши: първо, определя имотите частна общинска собственост, които подлежат на застраховане, включително срещу природни бедствия и земетресения, както следва: сграда с идентификатор, описан град Банско, сграда с идентификатор, описан по кадастралните регистри на град Банско, с предназначение сграда за битови услуги, тоалетна. Трето, първи етаж от сграда, служаща за административна на кметство село Места, по плана на село Места. Четвърто, селскостопанска сграда с идентификатор, описан с площ от 174 квадратни метра, находящ се в поземлен имот, описан по кадастралната карта на село Гостун. Пето, двоетажна масивна сграда с площ от 212 квадратни метра, находяща се в УПИ по плана на село Гостун, община Банско. Шесто, двоетажна масивна сграда с площ от 333 квадратни метра, находяща се в парцел 7, квартал 31 по плана на село Кремен, община Банско. Седмо, сграда с идентификатор, описан по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско, с площ от 145 квадратни метра, с предназначение курортна туристическа сграда, и сграда с идентификатор, описан с площ от 39 квадратни метра, с предназначение друг вид сграда за обитаване, разположена в поземлен имот с идентификатор, описан по кадастралната карта на град Банско. Осмо, самостоятелен обект с сграда апартамент с идентификатор, описан по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско, с площ 60 квадратни метра. Девето, самостоятелен обект сграда апартамент с идентификатор, описан с площ 65 квадратни метра. Десето, самостоятелен обект сграда апартамент с идентификатор, описан град Банско, с площ 65,04 квадратни метра. 11. Самостоятелен обект сграда апартамент с идентификатор, описан по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско, с площ 62 квадратни метра. 12. Самостоятелен обект в сграда град Банско, апартамент с идентификатор, описан с площ 42 квадратни метра. 13. Самостоятелен обект в сграда апартамент с идентификатор, описан Банско, с площ 58,89 квадратни метра. И 14. Самостоятелен обект в сграда апартамент с идентификатор, описан по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Места, община Банско, с площ 66 квадратни метра. Второ, възлага на кмета на община Банско да предприеме всички необходими действия по фактическото застраховане на имотите. Въпроси, колеги? Преминаваме към гласуване. Александър Мацурев, Георги Главчев, За. Димитър Русков за, Елена Караджова, Иван Драгосинов, Иван Баряков, Кадри Тотала,
Катерина Цигорина, Костадин Мотавчиев, Костадин Юнчов, Милена Касапинова, Петър Сакарев, Йосин Каран. 13 за, приема се. Следваща 16 точка. Уважаеми колеги, на 12.12.24 година Постоянната комисия по ТС Общинска собственост, земеделие и гори проведе заседание, на което беше разгледана докладна с входящ номер ОСА-01-24 от 10.12.24 година от Стойчо Банев, кмет на община Банско, относно промяна предназначението за земеделски земи общинска собственост в горска територия. За 3 гласа предлагаме следното решение. На основание член 21 алинея 1 точка 8 от Закона за местно самоуправление и местната администрация, член 8 алинея 1 от ЗОС, член 4 от ЗСПЗЗ и във връзка с член 81 от Закона за горите, докладна с входящ номер, описан от Стойчо Банев, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши: първо, дава съгласие да се промени предназначението от земеделска в горска територия на имотите, придобили характеристика на гора, представляващи общинска собственост по кадастралната карта и кадастралните регистри, одобрени с заповед номер РД-1892 от 15.12.2007 година, изпълнителен директор, съгласно приложение 1, списък на 51 общински имота, находящи се в землището на град Добринище, община Банско, за промяна на предназначението от земеделска в горска територия, което е неразделна част от настоящото решение. Колеги, имате думата за въпроси. Преминаваме към гласуване. Александър Мацурев, Георги Главчев, За. Димитър Русков за, Елена Караджова, Иван Драгосинов, Иван Баряков, Кадри Тотала, Катерина Цигорина, Костадин Мотавчиев, Костадин Юнчов, Милена Касапинова, Петър Сакарев, не ви чух, извинявам се, Петър Дранчилов, Йосин Каран. 14 за, приема се. Заповядайте, господин Главчев. Благодаря. Колеги, на 12.12.24 година Постоянната комисия проведе заседание, което беше разгледан доклад с входящ номер ОСА-01-242 от 10.12.24 година от Стойчо Банев, кмет на община Банско, относно подробен устройствен план за изменение на улична регулационна линия между отправна точка 784 и отправна точка 787 за УПИ 4 2170 и УПИ 5 2487 град Банско. С 3 гласа за предлагаме следното решение. На основание член 21 алинея 1 точка 8 и точка 11 от ЗМСМ, връзка с член 134 алинея 2 и точка 6, член 15 алинея 3 и алинея 5 от ЗУТ и във връзка с член 71 алинея 3 от наредба за реда за придобиване, управление, разпореждане с общинско имущество на община Банско и докладна с входящ номер, описан от Стойчо Банев, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши: първо, дава съгласие за допускане за изработване на проект на подробен устройствен план за регулация за изменение на уличната регулационна линия между отправна точка 784 и отправна точка 787 за УПИ 4 2170 и УПИ 5 2487, квартал 45 по плана на град Банско по имотните граници на поземни имоти с идентификатори, описани по кадастралната карта на град Банско. Благодаря. Колеги, преминаваме към гласуване. Александър Мацурев, Георги Главчев, За. Димитър Русков за, Елена Караджова, Иван Драгосинов, Иван Баряков, Кадри Тотала, Катерина Цигорина, Костадин Мотавчиев, Костадин Юнчов, Милена Касапинова, Петър Сакарев, Петър Дранчилов, Йосин Каран. 14 за, приема се. 18 точка.
Колеги, на 12.12.24 година Постоянната комисия по ТС Общинска собственост земеделие и гори проведе заседание, което беше разгледан по плана с входящ номер ОС-01-248 от 10.12.24 година Стойчо Банев, кмет на община Банско, относно план за осъществяване на транспортен достъп до поземлен имот 02676.173.34 по кадастралната карта на град Банско. С 3 гласа за предлагаме следното решение. На основание член 21 алинея 1 точка 8 и точка 11 от ЗМСМА, член 124а алинея 1 и член 124б алинея 1 във връзка с член 125 алинея 1 и член 110 алинея 1 точка 5 от ЗУТ и доклада с входящ номер описан Стойчо Баневски, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши: допуска изработване на подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура извън границите на урбанизираната територия на град Банско за осъществяване на транспортен достъп до поземлен имот 02676.17534 в местността Гуровица по кадастралната карта на град Банско. Второ, одобрява задание по член 125 от ЗУТ за изработване на подробен устройствен план, парцеларен план за елемента на техническата инфраструктура извън границите на урбанизираната територия на град Банско за осъществяването на транспортен достъп до поземлен имот, описан местността Гуровица по кадастралните карти на град Банско. Благодаря. Колеги, преминаваме към гласуване. Александър Мацурев, Георги Главчев, Да. Димитър Русков за, Елена Караджова, Иван Дъргозинов, Иван Баряков, Кадри Тотала, Катерина Цигорина, Костадин Мотавчиев, Костадин Юнчов, Милена Касапинова, Петър Сакарев, Петър Дрончилов, Юсин Каран, господин Сакарев. Благодаря. 14 за, приема се. 19 точка. Заповядайте. Колеги, на 12.12 Постоянната комисия по ТС Общинска собственост земеделие и гори проведе заседание, което беше разгледано до нас, входящ номер ОС-01-249 от 10.12.24 година Стойчо Банев, кмет на община Банско, за промяна предназначението на поземлен имот 02676.18.40 град Банско и образуване на нов имот с проектен идентификатор 02676.18.46 предназначение за транспортен достъп. С 3 гласа за предлагаме следното решение. На основание член 21 алинея 1 точка 11 от ЗМСМА, член 124а алинея 1, член 124б алинея 1, член 125 алинея 1 и член 110 алинея 1 точка 3 от ЗУТ и във връзка с член 133 от ЗУТ и доклада с входящ номер описан Стойчо Банев, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши: първо, допуска изработването на подробен устройствен план, план за застрояване за промяна предназначението на поземлен имот, описан местността Грамаето по кадастралната карта на град Банско, община Банско от Ливада за жилищно строителство и образуване на нов имот с проектен идентификатор 02676.18.46 предназначение за транспортен достъп при показатели за застрояване, плътност на застрояване 30%, кинт 0,9, кота корниз 10 метра, 3 етажа и озеленяване 50%. Второ, одобрява задание по член 125 от ЗУТ за изработване на подробен устройствен план, план за застрояване за промяна предназначението на поземлен имот, описан местността Грамаето по кадастралната карта на град Банско, община Банско от Ливада за жилищно строителство и образуване на нов имот с проектен идентификатор, описан с предназначение за транспортен достъп при показатели за застрояване, плътност на застрояване 30%, кинт 0,9, кота корниз 10 метра, 3 етажа и озеленяване 50%. Господин Главчев, благодаря ви. Въпроси? Преминаваме към гласуване на така прочетения проект за решение. Александър Мацурев, Георги Главчев, За. Димитър Русков за, Елена Караджова, Иван Дъргосинов, Иван Баряков, Кадри Тотала, Катерина Цигорина, Костадин Мотавчиев, Костадин Юнчов, Милена Касапинова,
Петър Сакарев, Петър Друнчилов, Юсин Каран. 14 за. Приема се. Двадесета точка. Колеги, на 12.12.24 година Постоянната комисия по ТС Общинска собственост земеделие и гори проведе заседание, което беше разгледано доклад с входящ номер ОСА-01-250 от 10.12.24 година Стойчо Банев, кмет на община Банско, за промяна предназначението на поземлен имот 21498.156.93 по кадастралната карта на град Добринище с 3 гласа за. Предлагаме следното решение. На основание член 21 алинея 1 точка 11 от ЗМСМР, член 124а алинея 1, член 124б алинея 1, член 125 алинея 1 и член 110 алинея 1 точка 3 от ЗУТ и доклада с входящ номер описан от Стойчо Банев, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши: първо, допуска изработването на подробен устройствен план, план за застрояване за промяна на предназначението на поземлен имот 21498.156.93 местността Парчовица по кадастралната карта на град Добринище, община Банско, от нива в зажилищно строителство при показатели за застрояване: плътност на застрояване 30%, кинт 0,6, кота корниз 7 метра и озеленяване 50%. Второ, одобрява задание по член 125 от ЗУТ за изработване подробен устройствен план, план за застрояване за промяна предназначението на поземлен имот, описан местността Парчовица по кадастралната карта на град Добринище, община Банско, от нива в зажилищно строителство при показатели за застрояване: плътност на застрояване 30%, кинт 0,6, кота корниз 7 метри, озеленяване 50%. Благодаря. Има ли въпроси, колеги? Няма. Преминаваме към гласуване. Александър Мацурев, Георги Главчев, Димитър Русков за, Елена Караджова, Иван Драгосинов, Иван Баряков, Кадрин Тотала, Катерина Цигорина, Костадин Мотавчиев, Костадин Юнчов, Милена Касапинова, Петър Сакарев, Петър Друнчилов и Юсин Каран. 14 за. Приема се. Двадесета точка, заповядайте. Първа, да. Уважаеми колеги, на 12.12 Постоянната комисия проведе заседание, което беше разгледано доклад с входящ номер ОСА-01-254 от 10.12.24 година от Стойчо Банев, кмет на община Банско, относно ПУП за елементи на техническата инфраструктура за изграждане на местен път в местността Карантията по кадастралната карта на град Банско с 3 гласа. Предаваме следното решение. На основание член 21 алинея 1 точка 8 и точка 11 от ЗМСМР, член 124а алинея 1 и член 124б алинея 1 във връзка с член 125 алинея 1 и член 110 алинея 1 точка 5 от ЗУТ във връзка с член 25 алинея 3 алинея 5 и доклада с входящ номер описан от Стойчо Банев, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши: първо, на основание член 25 алинея 3 алинея 5 дава предварително съгласие за изработване на подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура за изграждане на местен път в местността Карантията по кадастралната карта на град Банско. Предварително съгласие е валидно за срок от 5 години. Второ, допуска изработване подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура за изграждане на местен път в местността Карантията по кадастралната карта на град Банско. Трето, одобрява задание по член 125 от ЗУТ и изработване подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура за изграждане на местен път в местността Карантията по кадастралната карта на град Банско. Това е проектът за решение, нали? Да. Благодаря. Колеги, въпроси? Така представения проект. Преминаваме към гласуване. Александър Мацурев, Георги Главчев, За. Димитър Русков за,
Елена Караджова, Иван Драгосинов, Иван Баряков, Кадри Тотала, Катерина Цигорина, Костадин Мутавчиев, Костадин Юнчов, Милена Касапинова, Петър Сакарек, Петър Джончилов, Юсин Каран. 14 за. Приема се. Следваща 22 точка. Колеги, на 12-24 година постоянната комисия проведе заседание, което беше разгледано да поднася входящ номер ОС-01-243 от 10.12.24 година. Стойчо Банев, кмет на община Банско, относно отдаване под наем на самостоятелен обект 02676.501.1141.20 и 02676.501.1141.21 по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско. С 3 гласа предлагаме следното решение. На основание член 21 алинея 1 точка 8 от ЗМСМ, във връзка с член 8 алинея 1 и член 19 алинея 1, алинея 2, алинея 8 от Закона за общинската собственост, член 26 алинея 1 и член 90 алинея 1 точка 2 от наредбата за реда за придобиване, управление, разпореждане с общинско имущество на община Банско и докладна с входящ номер описан от Стойчо Баневски, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши: първо, дава съгласие да бъде отдаден под наем имот частна общинска собственост, представляващ първо самостоятелен обект с идентификатор описан по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско, находящ се на етаж 2 в сграда с идентификатор описан, разположена в поземлен имот с идентификатор описан, предназначен самостоятелен обект за здравни и социални услуги. Брой нива на обекта 1, площ 18 квадратни метра, ниво 1 за имота е съставен акт за частна общинска собственост описан. И второ, самостоятелен обект с идентификатор описан по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско, находящ се на етаж 2 в сграда с идентификатор описан, разположен в поземен имот с идентификатор описан, предназначен самостоятелен обект за здравни и социални услуги. Брой нива на обекта 1, площ 28 квадратни метра, ниво 1 за имота е съставен акт за частна общинска собственост описан. Същите са включени в годишната програма за управление и разпореждане с имотите собственост на община Банско за 2024 година. В раздел 2А имоти, които ще бъдат отдадени под наем. 5 самостоятелни обекти, помещения в сгради, общинска собственост. Точка 5.1 самостоятелен обект с идентификатор описан по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско. Точка 5.2 самостоятелен обект с идентификатор описан по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско. Второ, процедурата за отдаване под наем да бъде проведена чрез публичен търг с явно наддаване. Трето, имотът се отдава под наем с предназначение за зъботехническа лаборатория. Четвърто, срокът за отдаване под наем 3 години от дата на подписване на договор за наем. Пето, начална тръжна цена в размер на 92 лева, месечно без включен ДДС. Същата е формирана на база решение номер 755 по протокол номер 43 от 28.7.22 година на Общински съвет Банско за определяне на базисни наемни цени за отдаване под наем на имоти, намиращи се на територията на град Банско, първа зона 2 лева квадратен метър без ДДС. Точка 7, лекарски кабинети, манипулационни и други. Шесто, стъпката за наддаване 9 лева. Седмо, депозитна вноска за участие в търга 500 лева. Осмо, упълномощава кмета на общината да организира и проведе процедурата и да сключи договор за наем с спечелили участник или да прекрати търга с явно наддаване. Благодаря, господин Главчев. Няма да питам за въпроси по тази точка. Направо ще предложа за гласуване. Господин Мацурев, как гласувате? Господин Главчев? За. Димитър Русков за. Елена Караджова. Иван Драгосинов. Иван Баряков. Кадри Тотала. Катерина Цигорина. Костадин Мутавчиев. Костадин Юнчов. Милена Касапинова. Петър Сакарев. Петър Джончилов и Юсин Каран. 14 за. Приема се. Следваща 23-та точка. Заповядайте, господин Главчев. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, на 12.12.24 година постоянната комисия проведе заседание, което беше разгледано докладна с входящ номер ОС-01-244 от 10.12.24 година от Стойчо Банев, кмет на община Банско, относно отдаване
под наем на поземлен имот с идентификатор 02676.2.258 по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско с 3 гласа за предлагаме следното решение. На основание член 21 алинея 1 точка 8 от ЗМСМ във връзка с член 8 алинея 1 и член 14 алинея 1 и алинея 2 от Закона за общинската собственост, член 26 алинея 1 и член 90 алинея 1 точка 2 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество на община Банско и докладът с входящ номер описан Стойчо Банев, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши първо. Дава съгласие да бъде отдаден под наем имот частна общинска собственост, представляващ поземлен имот с идентификатор описан по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско, одобрени с заповед описана на изпълнителна директор, местност Голяма ливада с площ 1379 квадратни метра, трайно предназначение територията земеделска, начин на трайно ползване нива, категория на земята 8, за имота е съставен акт за частна общинска собственост, описан. Второ, процедурата за отдаване под наем да бъде проведена чрез публичен търг с явно наддаване. Трето, имота се отдава под наем с застопанисване съгласно начина му на трайно ползване. Четвърто, срокът за отдаване под наем 10 години от датата на подписване на договора за наем. Пето, начална тръжна цена е в размер на 9,65 лв. Годишно, определена съгласно решение номер 804, протокол номер 44 от 16.9.2014 година на Общински съвет Банско. Шесто, съдка за наддаване 96 стотинки. Седмо, депозитната вноска за участие в търга 200 лв. Осмо, имотът се отдава под наем на земеделски стопани или желаещи да наемат земеделски земи на територията на община Банско. Девето, помощава кмета на общината да организира и проведе процедурата и да сключи договор за наем с спечелили участник или да прекрати търга с явно наддаване. Благодаря, господин Главчев. Колеги, въпроси има ли? Преминаваме към гласуване. Георги Главчев. За. Димитър Русков. За. Елена Караджова. Иван Дъргосинов. Иван Баряков. Кадри Тотала. Катерина Цигорина. Костадин Мотавчиев. Костадин Юнчов. Милена Касапинова. Петър Сакарев. Петър Дончилов. Йосин Каран. 13 за. Приема се. Колеги, на 12.12 постоянната комисия проведе заседание, което беше разгледано под нас входящ номер ОС-01-245 от 10.12.24 година от Стойчо Баненски, кмет на община Банско, относно удължаване на срока на договор за наем на поземлен имот 02676.9.386 по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Банско с 3 гласа за предлагаме следното решение. На основание член 21 алинея 1 точка 8 от ЗМСМ, връзка с член 8 алинея 1 и параграф 78 алинея 2 от Закона за общинската собственост, докладна с входящ номер описана от господин Банев, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши първо. Дава съгласието кмета на община Банско да сключи анекс към договор за наем номер Д-ОС-24-10-11.3.24 година между община Банско и Костадин Георгиев Слаев за имот частна общинска собственост, представляващ поземлен имот с идентификатор описан по кадастралната карта и кадастралните регистри, одобрени с заповед описана на изпълнителния директор, адрес на поземлен имот град Банско, местност Гарван, трайно предназначение на територията земеделска, начин на трайно ползване нива с площ 2252 квадратни метра, категория на земята 9, като срока на договора да бъде променен от 5 на 7 години. Второ, възлага на кмета на община Банско да извърши всички действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение. Трето, останалите клаузи по договора остават непроменени. Благодаря, господин Главчев. Въпроси има ли, колеги? Не. Няма въпроси. Преминаваме към гласуване. Александър Мацурев. Георги Главчев. Димитър Русков за. Елена Караджова. Иван Дъргосинов. Иван Баряков. Кадри Тотала. Катерина Цигорина. Костадин Мотавчиев. Костадин Юнчов. Милена Касапинова. Петър Сакарев. Петър Дончилов. Йосин Каран.
13 за. Приема се. Следваща 25 точка. Заповядайте, господин Мацурев. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, уважаеми представители на общинска администрация. Най-напред искам да поздравя всички вас по случай днешния празник. Желавам ви здраве, късмет и дай Боже на всички да влиза само добрината, добротата и всичко най-хубаво за всички семейства от община Банско и всички българи. Становище на Постоянната комисия по туризъм и екология на 12.12.2024 година. Постоянната комисия по туризъм и екология проведе заседание, на което беше разгледан доклад с входящ номер ОС-01-251 от 10.12.2024 година от Стойчо Банец, кмет на община Банско, относно сключване на меморандум за сътрудничество с Сдружение Българска асоциация на туризъм. След проведени разисквания се пристъпи към гласуване с за 5 гласа, против 0, въздържали се 0. Комисията предлага на Общински съвет да приеме следното решение. На основание член 61 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и във връзка с доклад с входящ номер ОС-01-251 от 10.12.2024 година от Стойчо Баненски, кмет на община Банско, Общински съвет Банско реши: първо, одобрява меморандум за сътрудничество между община Банско и Сдружение Българска асоциация за туризъм. Второ, възлага на кмета на община Банско да подпише меморандум за сътрудничество с председателя на Сдружение Българска асоциация за туризъм. Благодаря, господин Мацурев. Колеги, имаме ли въпроси? Нямаме. Гласуване с вдигане на ръка. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? Няма. 13 за. Приема се. Благодаря, господин Мацурев. Госпожо Караджова, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, колеги, администрация, на 12.12.2024 година Постоянната комисия по социална политика, здравеопазване и сигурност на гражданите проведе заседание, на което бяха разгледани заявления на граждани за отпускане на еднократна парична помощ. Всяка молба и прикрепените към нея документи са разгледани подробно. Взета е предвид информацията за вече отпуснати от Общински съвет и кмета на община Банско помощи. Допълнителна информация се изисква от кметове и кметски наместници, отдел местни данъци и такси и служба за САУ. След проведените разисквания се пристъпи към гласуване с за 4 гласа, против 0 и въздържали се 0. Комисията предлага на Общински съвет да приеме следното. На основание член 20 и член 21 алинея 1 точка 6 Общински съвет Банско реши отпуска помощ на Михаил Иванов Везиов от град Банско 400 лева, Милва Георгиева Теникиджиева от Добринище 500 лева, Мария Георгиева Деянова от град Банско 300 лева, Мария Славчева Тодорова от Добринище 200 лева, Мария Николова Милева от Добринище 400 лева, Илия Сенов Терзиев от Добринище 200 лева, Цветан Иванов Козарев от Добринище 300 лева, Янка Йорданова Бонкина от Добринище 300 лева, Верка Иванова Парталова от Банско 1000 лева. Не отпуска на следните лица, поради това, че не отговарят на критериите, описани в правилника за отпускане на еднократна парична помощ. Никола Петров Левтеров от град Банско, Невена Малинова Калайджиева от град Добринище, Елена Иванова Халачева от град Добринище и Магдалена Руменова Апостолова от град Добринище. Изплащането ще става по банков път и одобрените да си представят банкова сметка на касиерките. Благодаря, госпожо Караджова. Колеги, преминаваме към гласуване. Александър Мацурев, Георги Главчев, Димитър Русков за, Димитър Елена Караджова, Иван Дъргосинов, Иван Баряков,
Кадрин Тотала, Катерина Цигорина, Костадин Мутавчиев, Костадин Илончов, Милена Касапинова, Петър Сакарев, Петър Друнчилов, Юсин Каран, 13 за, приема се. Колеги, преминаваме към точка разни. Няма изказвания по точка разни. Давам думата на господин Стойчо Баневски, кмет на община Банско. Уважаеми общински съветници, в навечерието на коледните и новогодишните празници, така е момент на равносметка и време за очаквания, нови планове. Ако трябва да направя така един анализ на изминалата година, без да си давам оценка на свършената работа, защото това е работа на обществото, бих казал, че аз и моят екип сме удовлетворени от свършената работа. Доста усилия, доста работа се свърши. Благодаря за подкрепата на Общинския съвет. Още един път доказахме, че когато сме заедно, когато сме обединени и с добри намерения в полза на просперитета на община Банско, нещата се получават и вървят гладко. Пожелавам ви на всички вас и на всички жители на община Банско най-вече здраве, изобилие, просперитет и много сбъднати мечти. На всички гости на общината ни, които предстоят пред зимния сезон да ни посетят, пожелавам незабравими моменти и приятни емоции. Весели празници на всички! Колеги, поради изчерпване на дневния ред, закривам днешното заседание на Общински съвет Банско.